Здравейте всички от YouTube, аз съм Raur266 и тук до мен е... Геймър 2013. Да. Кажи здрасти, бе. Здрасти. Така сега ще се кандидатирам за Керкрафт. Просто той ми е съучастник да ми прави компания, че няма какво правя. И сега, и той ще се кандидатира скоро време. И сега да ви покажа къщата за кандидатурата. Ето я и нея. Така. Сори за забиването. Хер. Опа. Да, знаех си, защото в един сервер се пише зелено. Така. Ето я и къщата за кандидатурата. Тук е едно голямо дърво. Аре бе, дъжд. Вижте каква хубава изработка. Да. Тук може и два изхода имате. Единият да си пътувате към спауна или някъде там. Но аз съм го направил на плоско. Тук съм направил няколко украшения. Тук е така пода от гравел и каблстон. И тук вътре влизаме сега. Тук тези честове са празни всичките. Да, тук е легло и печка и крафтинг тейл. Тук по два крафтинг. Тъй като ме мързеше тук да правя с стълби крафтинг. Има и горен етаж, който не стана много як. Но както и да е. Така, и тук още една стаичка с крафтинг тейл и така. Ето я печката. Той етаж нещо като таван. Да, ето я печката. Не ми се палеше, защото не искам да провалям къщата. Ето как изглежда къщата от всички страни. Тук това е... Тинки има. Тук е градинката, ето... Да. И ето тук навещче, да. Та така. Надявам се да ме приемете в Керкрафт. Защото това е много хубав сервер. Привейт без лаг, както гледах клиповете. И надявам се да ме приели и чао!